Социалните мрежи. Справяте ли се успешно с присъствието в социалните мрежи и вие тук що говорихте за идеите, които ви идват, когато става дебат, става обсъждане. Получавате ли директно идеи от гражданите и какви? Направихме няколко неща. Разбира се, отчитаме слабости, които искаме да подобрим в бъдеще. Имаме нов сайт. Сайтът е много по-комуникативен, много по-интерактивен и самата посещаемост доста драматично се покачи и благодарение на тези усилия на президентските институции. Разбира се, той първо още повече се разширява и се пълни съдържание. Второ, президента вече има, освен всички форми на отчетност, на които ние много държиме, годишни, редовни пресконференции, медиите са добре дошли и те винаги могат да зададат своите въпроси, но и ние имаме нашата приемна, която работи много добре. Искам да ви кажа, че ако погледнете количеството обработени преписки, ще забележите, че със всяка година те се увеличават. Няма да скрия, че се гордея с това, че през първата година на моя мандат имаше буквално 1/3 до половин пъти повече, 50% повече преписки, запитвания спрямо предишни години и това го считам като форма на доверие. Разбира се, социалните мрежи. Имаме какво да подобрим. Много млади хора навлезаха в президентската институция. Такът доста дебати от доста време тук в президентската институция. Какво и как можем да го направим? Търсиме правилния баланс. Имаше включително и няколко вътрешни дебата в президентската институция по тази тема. Доколко във Фейсбук, доколко в Твитър. Но вие виждате, че в последно време нещата се подобряват. Със сигурност не сме перфектни, но в Твитър имаме доста по-активна позиция. И това е само началото на едно надграждане. А дали именно това, че социалните мрежи, в частност Фейсбук, изиграва голяма роля при така наречените екопротести в защита на конкретно казуса закона с горите, дали това, че хората се събраха тук на Ларгото да викат оставка под вашия и под на господин премиера прозорците, дали това доведе до вашето вето върху закона за горите? Каква беше технологията? Какво се случи? Аз изпълням, вие бяхте тогава, ако не греша, в Белград. Дойде информация от вашия офис петък вечерта, че в понеделник президента ще наложи вето, което също беше доста безпрецедентен случай в историята на най-малата българска. Точно така. Но искам да ви разкажа за процедурите, по които ние работим вътре в президентската институция. Имаме правен съвет към президента, който заседава винаги преди да се наложи вето. Нещо повече, имаме оценка на риска за всеки един от законите. Когато преценим, че той е по-рисков, започваме да насочваме прожекторите към него. Следим внимателно дебатите в парламента. Същевременно възстановяваме цялата картинка на този проект закон от самото начало до неговото излизане през парламента. Има много хора в президентската институция, на които това е задачата да следят внимателно дебатите, за да можем да преценим. За мен ветото не е никакъв инструмент да се прави наважен или да преча или да разделям. Но при всички случаи е много важен инструмент да се чуят аргументи. И разбира се, да се чуе и гласът на хората. Затова мога категорично да заявя, че е важно какво казват хората, но за нас най-важното е да имаме стабилни, устойчиви и, как да го кажа, добре обосновани аргументи, с които да се защитим. Със сигурност ще има напрежение и в бъдеще. Със сигурност, налагайки или не налагайки вето на определени закони, ще има доволни или недоволни. Но за нас важното е обективната преценка и аргументи. При така наречения казус Марковска, дали имаше роля отново това напрежение, неодобрение, критики, които бяха най-вече в интернет пространството и тук не в медиите се прокрадват така по-категорични оценки и съмнения. Дали това повлия отново за вашето решение или... За мен гласът на хората е важен. Аз съм избран директно от хората. Президента, за разлика от министър-председателя и много други хора на високи длъжности в държавата, е директно посочен и избран от народа. Няма как да не слушам гласа на народа и разбира се, няма как това да не е важно за нас. Напротив, още повече, че когато приключи нашата работа, аз съм далеч от мисълта, че медиите ще дадат крайната оценка за нашата работа. Времето и хората. И за това за нас е важно да чуем гласа на хората, важно да можем да реагираме, но и още по-важно да бъдем честни към тях и да им посочим защо го правим. Иска и аргументи го правим. Когато говорим за реакцията на хората, когато ние се подготвяхме за това интервю, получихме много въпроси в интернет. Един от въпросите ставаше дума следното. Президентът на Международната федерация по ски Джан Франк
Каспер ви нарече скиор номер 1 в България и похвали вашите идеи за развитие на ски спорта. А знаете, в момента има голяма драма около развитието на Банско, въвеждането на втора кабинкова линия. Какво е вашето мнение конкретно по този казус? Моето мнение, а и похвалата, която съм получил, е същата, която съм получил и по линия на много туристически и световни федерации, които работят в летния туризъм, в религиозния туризъм, в градски туризъм, в селски туризъм. Да, аз считам, че туризма е много важна индустрия за България. Тя има и голям потенциал. Същевременно ние трябва наистина да адресираме по един устойчив начин, а не на парче. Като министър на регионалното развитие си давам сметка колко погрешен е бил подходът. И днес все още липсват общи устройствени планове на голяма част от големите български туристически дестинации. И днес отново се чудиме за Дюникейт и за това, или за това, или за Камчийски пясъци, но истината е една. Истината е, че ако правим нещата както трябва, и това е за мен най-важното, да имаме първо дългосрочна стратегия, ще го развиваме ли? Как? Къде? Второ, да си направим устройствените планове по един публичен и прозрачен начин, те да се обсъдят и след това да се придържаме към плановете. Тук ще има магистрала, тук ще има индустриална зона, тук ще има метро, тук ще има ски лифт, тук ще има ски писти, тук няма да има. Не е трудно. Но когато работим на парче и на тъмно, се получава това, което се получава. Друга такава тема чувствителна и вие само подхванахте разговора и за вашата предишна битност, нека го кажа като министър на регионалното развитие. Казуса Корал. Кое наложи? Това ли е една от грешките, която вие току-що посочихте, че беше процедурата обжалвана, атакувана, въпросната такса от 20 лева, а не същността на казуса? Същността на казуса е най-важна и именно... Тогава защо не бяха внесени тези 20 лева? Това е... след като имате един определен казус, първо той трябва да погледне в него, трябва да бъде погледнен в неговата цялост. Нека да се види от 2002 година до 2011 или 2012 година какво се е случило. Лично аз винаги се опълчвам и посочвам като проблем, когато избирателно само една брънка от цялата верига. Нека да се извади всичко. Нека да се направи от компетентни хора. Какво са направили през 2003 година? Какво са направили през 2006-2007 година? За да стане ясно. Но това е по-малкото. Някакъв проект. По-голямото е. До кога в България ние ще продължаваме да имаме съмнения относно генералното планиране. До кога кметовете няма да извадат най-после на светло своите общи устройствени планове. Нека да се видят, да се обсъдят. Все още по нашото Черноморие ние имаме град Бургас, а другите къде са? И разберете, проблемът е много елементарен и аз го посочвам непрекъснато и работех за това. Аз бях министъра, който поиска да се забрани строителството в Ходило. Аз бях министъра, който наложи със сателити да наблюдаваме за всеки един от плажовете колко се ползва и как се ползва. Аз бях министър, който да почва да блъска сгради и да бута включително и вили по голф игрища в чашките на язовирите и къде ли още не. Не ми е било лесно, вярвайте ми. Аз бях министър, който инициира няколко пъти, не веднъж, няколко пъти парламентарна инициатива за това да се справи веднъж за винаги застрояването. Аз бях министър, който отключи за 36 милиона лева да се раздадат на българските региони, за да може да направят какво? Интегрирани планове за развитие. Надявам се в скоро време да бъдат направени. И тогава вече проблема няма да го има. Ще има план, ще има прозрачност, ще има обществено обсъждане и след това ще спазваме този план. Но казусът Банско доста се изостри. Там в протестите участваха включително вице-премиерът Цветанов, председателът на Народното събрание Цецка Цачева. Имате ли конкретно идея какво трябва да се случи в казуса Банско? Защото там има и недовършени строежи, големи протести за това, че пистите са по-широки, отколкото трябва. Ще казуса. Излезнали с 600 декара. Да. Ето вижте тези неща, които отново ни връщат на най-важната тема. Да планираме добре, да има правила и публичност и да ги спазваме. Не е трудно, но казуса Банско със сигурност ни води в обратната посока. Още една голяма тема. Въпроса за доверието. Проблемът в Банско в момента, както и проблема с дюните, Иракли и на много други места, е в липсата на доверие. От една страна имаме много екологично настроени българи и това е много добре. Те се борят за природата. От друга гледна точка имаме, разбира се, все още недостатъчна липса на прозрачност в планирането и в строителството. За справка, не се питайте мен, когато аз бях денонощно ангажиран с това да падне заплахата
да излезе Несебър от списъка на ЮНЕСКО за запазени градове. Исканията в момента за Пирин Спомнете си, да за какво ставаше въпрос. И затова отново се връщам на основното. Да, всички на масата, не е трудно. Така го направихме за Тракия, така го направихме и Струма. Струма беше много тежък казус, където ние направихме обществен съвет, посочихме плана, сложихме всички на масата и поискахме мнението на всеки. Но работихме за доверие. Когато има доверие, идва решението. Да, аз съм за това ние да ползваме българските планини. Аз съм за това повече българи да карат ски. Защото това е един много важен спорт. Ставаме по-здрави, живеем повече, по-жизненоспособни. А и това е един от спортовете, които със сигурност могат да оставят много сериозно възможност за регионално развитие. Още нещо, само като факт. Познавам региона много добре. Преди да дойдат пистите в Банско, 2/3 от населението се занимаваше с незаконна сеч. Количеството унищожени земи, преди да дойдат пистите в Банско, беше 10 пъти по-голям. Гори, не земи, извинете, гори, отколкото след като дойдаха писти, защото с идването на пистите идва заетост, хотели, но, за съжаление, и дай Боже, никога повече да не се повтаря. За съжаление, на парче, дай Боже, тук нататък, по правилата и с план за действие. Затова се опитах ние да насочи разговора там, че в Банско все пак имаме вече излизане почти 50% над конституционния договор, но това е прямо технически въпрос. Питайте все пак въпросът ми беше свързан с това, че вие споменахте искането да се извади на ЮНЕСКО, Несебър от закрилата на ЮНЕСКО. Кмета Икономов, кмета на Банско, той изрази публично подобна идея да се извадат, да се свали тази защита върху изграждането на нови писти. Не съм чул за такава негова идея. Това, което знам и слушах много внимателно дебатите, беше, че в рамките на изискванията и в рамките на съществуващата ски зона, те искат да направят подобрение.